Състави академично есе, което да представиш нов български от 3 думи за конференцията. Оф е първата, добре. Made Pro не мисля, че е само за натрупване на знания, но и за някакъв начин създаване на връзки, да се запознаеш с нови хора, да придобиеш нови умения от страна на фотографията и да създадеш нови приятелства. Опиши конференцията с една дума. Чудесна, превъзходна. Една дума казах. Чакай бе, притесни ме Още една, само още една. Възможност. Катарзис. So I will say weird, and if you attend my presentation, you will understand it. Как ще да питам? Вълшебство е едната, другата е знание. Какво животно е конференцията? Какво животно е конференцията? Котка. Няо. Очакваш нещо, но със сигурност ще те изненада с още нещо. Чакай! Опиши конференцията без думи. It's super cool. Тук сме на щанда на Canon. Тук сме на щанда на Nikon. Има прекрасна техника. Аз лично имам такава. amstudio.bg, amstudio.bg, IMA, като ангел, М като мен, като Маринов. Фотосинтезис. Те имат зелена лампа с мрежа на нея против комари. Какво носите вие тук, Боян и Виктор? Драго ми е. Сигмички носят, сигмички. Сигмите, гледай какво става. Значи новото Fuji среден формат, Rangefinder. Донеси сме един Hasselblad. Ще гледаме едни хора как се опитват да предадат едни знания, доколкото им е по силите. И от другата страна на бариерата ще има едни хора, които може би възприемат, надяваме се, може би не съвсем. Някои се интересуват допълнително, както става ясно. И се надяваме, че достигат катарзисни моменти в своята работа. Конференцията беше много яка, всичко много ми хареса до сега. Добре. Идвам за трета година, първата Добре. година, на която ме поканиха, бях лектор, и след това се връщам отново, за да слушам колегите какво разказват. Така че наистина всичко много ми харесва и организацията, и гостите бяха много интересни, и тук локацията е супер добре подбрана, така че аз специално съм много доволен и препоръчвам на всеки да дойде поне веднъж да види за какво става за въпрос и да види колко е яко тук. Там е спирката, айде да вървим.